Здравейте, приятели, родини и мили съседи! Ние, Божидар и съпругата ми Роза и нашата принцеска, разбира се, Султанка, имаме честта и удоволствието да ви поканим да споделите с нас партито на новия член на нашето семейство, а именно принцеса Ани. Денят на партито е 11 юли 2024 година от 18 часа в град Стара Загора, в домът ни, намиращ се в квартал Чумлека. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. С уважение, Божидар и Роза. My mama, Danny, my mama is my best acquaintance.